емисията ще видите. Изборите за нов Сливенски митрополит са касирани. Путин обяви, че няма да се поколебае да използва ядрено оръжие, ако Русия е застрашена. Започна кандидатстването на даровити българчета за парични награди и талантливи деца и младежи. Добър вечер на 13 марта. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Народното събрание разгледа на второ четене промени в закона за висшето образование. Измененията са относно промяна в заплатите на преподавателите в държавните висши училища, както и в стипендиите на докторантите. Средната работна заплата за преподавателите в държавните висши училища да е не по-ниска от 170% от средната брутна работна заплата за страната за последните 12 месеца. Това предвиждат промените, прияти на първо четене. Очаква се и стипендиите на докторантите да се определят в размер не по-нисък от 125% от минималната работна заплата за страната. Предвижда се минималната основна заплата за най-низката академична длъжност, държавните висши училища, да се определя ежегодно с акт на Министерския съвет в размер не по-малък от 125% от средната брутна работна заплата за страната за последните 12 месеца. На второ четене се очаква да бъде разгледан и законопроектът за изменение и допълнение на Закона за професионалното образование и обучение у нас. Ръководството на университет професор доктор Асен Златаров представи възможностите за обучение и реализация на специалисти в Поморие и Айтос. Ректорът на университета професор Христо Болзов и заместник ректорът по учебната дейност професор Севдалината Романова представиха огромното разнообразие на специалности и възможностите за кариерно развитие. Обучението в университета се осъществява в пет факултета Факултет по технически науки, Факултет по природни науки, по обществено здраве и здравни грижи, по обществени науки и медицински факултет. Състава му влизат и три колежа колеж по туризъм, медицински колеж и технически колеж, както и два департамента департамент по езиково обучение и департамент за квалификация и професионално развитие на педагогическите специалисти. Предлагането на утвърдени, но и нови актуални за времето специалности извежда Бургаския държавен университет като едно от най-перспективните висши учебни заведения в региона. Киберсигурност, технологии в финансовата сфера, управление на здравните грижи, кинезитерапия, специална педагогика, специална педагогика ресурсен учител, дигитални технологии и иновации в обучението в детска градина и начално училище, менеджмент на хотели и ресторанти, туризъм и здравословно хранене, и туристически бизнес и предприемачество. Това са девете съвсем нови специалности на университета. За 13-та поредна година даровити българчета могат да кандидатстват за парични награди за талантливи деца и младежи, постигнали особени успехи в областта на науката, изкуството и спорта през 2023-2024 година, както и за големия приз Шанс за млади таланти. В момента вече започна кандидатстването по програмата, като крайният срок за подаване на документи е 26 март. Формулярите могат да бъдат открити и попълнени в сайта на Центъра за млади таланти наградите, които даваме, са две награди от 600 лева, които са за деца с ограничени финансови възможности, но постигнали м, призови места в национални, международни конкурси, състезания и турнири. Две награди от 550 лева, стипендии от 550 лева за деца отново с постижения в международни и национални конкурси конкурси, състезания и турнири. От миналата година очредихме и още една награда, която е само в сферата на музикалното изкуство. Мирео Обоюклиева, тя е в памет на една наша възпитаничка, т.е. тази година за втори път ще даваме такава награда. И големият приз, шанс за таланта се нарича, който е за особени, той се дава веднъж в календарна година и е за усп особени успехи в в сферата на науката и изкуството. Този приз а, даваме на едно дете, а, ако е кандидатствало точно за този приз, там не е парична награда, а по-скоро подпомагаме а, негово участие М, преди години, една от нашите лауреати беше Норгил Салимова, която изпратихме на Европейско първенство. Поехме абсолютно всички разходи на Норгил по а, шахматното състезание. През тези 13 години вече повече от 100 деца са получили възможност за развитие на своя талант с паричните стипендии и награди на програмата «Шанс за млади таланти». Изборите за нов Сливенски митрополит, проведени на 18 февруари, са касирани. Това реши и Светия цинот на Българската православна църква. От висшия Клир обявиха, че нови избори ще се проведат след пълна финансова и административна ревизия на цялата Сливенска епархия. Ръководителят на Овдовелия престол Варненският и Великопреславски митрополит Йоанн има три месеца за да направи тези проверки и едва след това ще се премине към нови избори. Това съобщи Старозагорският митрополит Киприян, говорител на Светия Синод след заседание на митрополитите. Съгласно Устава на Българската патриаршия, касирането на избора за Сливенски митрополита е окончателно съобщи той. Единодушно беше решено, че се възлага на варненския митрополит Йоан да управлява в качеството на наместник и да проведе нов избор за сливенски митрополит, уточни второто решение на митрополит Киприян. Новините от света, Путин обяви, че няма да се поколебае да използва ядрено оръжие, ако Русия е застрашена. Руският президент Владимир Путин обяви, че не се меси в чужди избори и би работил както с Джо Байден, така и с Доналд Тръмп. Президентът Владимир Путин даде изчерпателно интервю за Държавната телевизия в навечерието на вота в Русия, който ще се проведе в края на тази седмица. Путин дори сподели, че Доналд Тръмп го е смъмрил и е бил недоволен, защото преди време руският президент е споделил, че симпатизира на Байден. Той каза, че не е имало нужда да използва ядрени оръжия в Украина, но също така и, че няма да се поколебае да използва ядрения си арсенал, ако съществуването на страната му е застрашено. Владимир Путин нарече присъединяването на Швеция и Финландия към НАТО безмислено и обяви, че ще изпрати руски войски по границата с съседна Финландия, която наскоро стана член на Алианса. Светът е заплашен от световна финансова криза в случай, че базираната в Брюксел компания Euroclear реши да иземе замръзените руски активи в бългийският депозитар и ги изпрати на Украина. Запознатите економисти коментират, че ако Ероклер иземе замразените руски активи в белгийския депозитар и ги изпрати на Украина, Централната банка на Русия ще заведе толкова много дела към белгийската компания, че Белгийската Централна банка ще бъде принудена да отнеме лиценза на компанията, а това неизменно ще доведе до световен финансов срив. Москва предупреждава, че ще отговори със същото, ако Западът продължи с заплахи за конфискуване на руски активи. Руското Министерство на финансите заявява миналия месец, че самите западни държави и компании все още имат дялове в Русия, които могат да бъдат застрашени, ако замразените средства бъдат използвани. Руската Централна банка вероятно ще конфискува около 33 милиарда евро от Евроклер, съхранявани в Националния депозитар за ценни книжа в Москва. Русия също може да заведе дело за иземване на парични средства на Аероклер от депозитари в Хонг-Конг и Дубай. Базираната в Брюксел Аероклер държи около 191 милиарда евро или 70% от тях и според изявленията Европейския съюз ускорява решението да изпрати на Киев първия транш до 3 милиарда евро от печалби, генерирани от замразени руски активи. Западът и Япония замразиха приблизително 282 милиарда евро в активи, принадлежащи на Руската Централна банка от началото на конфликта в Украина преди две години. Отнемането на лиценза на компания Аероклер ще доведе до световена финансова криза, съобщават запознати економисти. Наближава моментът, в който отново се връщаме към лятното часово време. Това ще се случи в последната неделя на март. Това означава, че на 31 март часовниците ще се преместят напред с един час в 3 часа сутринта. На 31 март часовниците ще бъдат преместени напред с един час. Точно в 3 часа сутринта. На този ден ще спим с един час по-малко. Преходът към лятното часово време се осъществява с цел да се спести енергия и да се използва по-ефективно дневната светлина. С този ход се цели да се намали използването на изкуствено осветление и отопление, което в крайна сметка води до по-низки разходи за електроенергия, а замърсяването на околната среда ще бъде сведено до минимум. И това би трябвало да не влияе така стресово за организма. Да, като всяка една промяна действа стресово, но въпрос на нагласа, въпрос на психика и въпрос на това как човек, какви, с какви очаквания е човек от тази смяна. Преходът към лятното часово време също така има и положителен ефект върху хората и тяхното настроение. Тъй като по-дългите дни и повече дневна светлина се свързват с по-доброто настроение и повече енергия. Това може да помогне на хората да бъдат по-продуктивни и по-активни през целия ден. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.